Здравейте! Днес ще се научим как да построим развивка на правоъгълен паралелепипед. Нуждаем се от линия, молив и разбира се повърхност, върху която да чертаем. Аз ще начертая своята развивка върху интерактивната бяла дъска, а след това вие може да следвате стъпките и да направите това върху лист хартия. Първото нещо, което трябва да направим, е да изберем какви ще бъдат измеренията на паралелепипеда. Аз избирам дължината да бъде 8 см, широчината му да бъде 6 см, а височината 4 см. След това построяваме правоъгълник с дължини на страните, дължината и широчината на паралелепипеда. В случая правоъгълникът трябва да бъде с дължини на страните 8 и 6 см. След това построяваме още един правоъгълник с дължини на страните, височината и широчината на паралелепипеда. В случая това са 4 и 6 см. Тази стъпка я повтаряме още веднъж. Над и под един от правоъгълниците построяваме още по един правоъгълник с дължини на страните, височината и дължината на паралелепипеда. В случая тези правоъгълници трябва да бъдат с дължини на страните 4 и 8 см. Нашата развивка на правоъгълен паралелепипед с измерения 8, 6 и 4 см е готова. Сега е ваш ред.